Здравейте всички от VBOX 7, аз съм DJ Real Mix и това е моето клипче на новата версия на MKA 1.1. Ето тук. Да, знам, не съм правил клипчето в много време, защото бях съм спеннат заради нещо, после бях на море, на село и така нататък, няма значение. Така изглежда новото меню на играта. Тук е интернет. И сега за всички тапанари, които питат как да си намерят сервера DDC или който. Цъкате интернет DDC. Така че това е бъгнато. А да тема бъгнато, а няма значи. Ето DDC. Крос DD. Играе крос, който ти е в стария нов сервер, който беше пуснат, после затворен, само много го пуснаха. И така, аз съм още за сега в същия план, но скоро ще се махам сигурно. И така, пълни нулове. Игра в момента, лаксмайс, тук е някакви капаци тъпи. Какво искам? Какво търсят? Ти ма умен ли си, откъде си? Абе да тебе, румънце, тебе, тебе. ЦСК също става. Абе вчера, нали, имаше мач ЦСК, къде паднах като тапаци. Като нуп. Как пише ЦСК? Като нуп. Ц. С той са. О май гъд. Бати топията пак. Нокия. Не е румънец, не е румънец, спокойно. Хайде искам да играя. Бе. Ни. Сега не мога да се логна заради вас, бе, ще ме видите паролата. Нали, нали. Не, няма да направя така. Ма ти е? Гледай го. Огледай. Може се огледа от вас. И лагя. 20 FPS от 9. Трябва имам 50, бе. Не да търси. Англен. Да, така. Айде ще попът не ви отварва. Така ли имате няма да лезе да помните? Сад. Ай, че не имаме за помните. Мют. Ще мютнем, бе! Аз съм от мют. Съм от мют. Лего, то ще излезе тъпи, но бе. Ало, убивай го, бе. Айде, бе. Ама да знава ми, бе. Ало. Ало не може. Тъпи, ама победи. Няма игра много крос, после ще отива в. Да, бе, да. Ей, да, има линия.
Ето, три, три, моля ви се. Бог те пати. Три беше мой мабе. Ще ми ти да изпаха. Да, между другото, по-ското може. Кое са апгрейднали на... Вижте, първо цветовете на колите са апгрейднати, металик с едно. Абе, кай. Трябва да има мап с булет, да видите специалния текст, че пак на Venom 9, че си има. За булет. Все едно сте с... Абе, не знам. Амбо. То българи, нали? Не. Естествено. Да си стигам. Абе, и аз гледай. Нали? Вряка тапак. Гледни. Гледни. Абе, бай, каре. Не ми изъмим. А, да, само да ви покажеш тя в... Новия стар съд. Апгрейднат, което е, освен че е с по-хубава графика и по-хубаво направено, като цъкна и за колата... Ай, какво ме стана, всичко се багна в този сервер, бе. Е, бас. Нещо. Какво може да се настроите на това? А защо се... Какво пише, бе? А, бе, бас. Обискаме. Ето го новия стар сервер, който има 13 човека. Много са. Да дохода в сред. Нещо ти е в новия стар сервер. Welcome to the Night. Night, каза се Night. Има ги, както виждате всички. Те има Cross, Lila, Corin, Bure, Teal, Pink, Night и там. После мото отиваме в на Baggy Creatures сервер. Естествено. Няма. Липо ще отиваме. Само да видя дали е пусто, защото май не е. А, ето бе, тука се пише, бе. Да, аз се ти. Пишете ДДЦ, като цъкнете интернет, е тук ДДЦ и ви излият всичките сервери. Аз просто само пиша БГ. Да, майче, това трябва. А, бедно за майче, това. Пиши плавно. И готово. Абе така. Ай ти я намалил свършно. Как ми мали? Ау, ну. Пробирам някой про. И двамата съм... А ще пиш, че са трима. Ах, то педер, аз пак абюзва. Ах ти наглед ти бе! А така! А, кой ще загуби са левела? Дева. Само Кампи натиска в аспекти нарочно. Не остана двама и да победи той. Тъпнут. Гаден тъпнут. Ще виж ти, майх ти влезе. Само ясно да кампа, бе. Дева. Пътъпън. Това факъл не умре. Така е. Естествено, това кампи. Така пък не. О, мака. Ще дам едно. Едно. Ултра джонс. Това бе, че едно. Това клип може да не е много дълбок, защото ме мързи. Я ви. Кой ма беше това? F, DJ. Re. Не стигаме с това.
Вече пише FDG Remix. Това не стигам. Айде пей газ. А така, цак, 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 цак. Газария. Дай са. Не уцелих пътя. И умрях. Може, бе. Погледни. То си имаше Ghost Mode, бе. Тъп, мало. Няма коментирам. Просто няма коментира. Нали, нали? Тебе обърна тия сервер за тебе. Тебе обърнаше тебе. Сега чакаме нитро. Гледи го. А, играл. Еба, ало е нитрото. Да, себе, угъза се. Ента. Естествено, че има. Бега. Йо, искам моя мап, бе. Не моя, смисъл, аз съм го купил, не съм го купил. Тя е гуми. Ай, това бати тъпия, но бе има Ghost Mode, бе. Не, гледай на му си, ако бакси, живота, живе, не, бе, мате. А, така. Не взе, а, взе, и двете ги. А, бе бил съм лък. Без диска му не целих. Цак пъти. А, о ма гъ. Гледай как се пушва. What the fuck. What the fuck, he is pushing himself. Asshole. Fuck you back. Top noob. Това ще го качи и дъдът съм, забил се. Какво прави това, бе? За кой се мислиш ти, бе? Noob. Abusing noob. Тебе угазваше, тебе и тебе. Тебе. Значи учи дъдъца клипа е, това е. Две в едно. Ще учи от YouTube, от YouTube ще препадат така. От YouTube ще ги препадат към V-Box и към дъдъца флан. Страхотен си. Кой ми пише Деба Гея? Оф. Нека си пише. 10 FPS. 12, 13. Ето, изпуснах ми. Да си гледам тъпото FPS. Както видите, още текстурите за Nitro и за RPR не са направени както си бях преди на DLC. Но не е много важно това. Гледай, той е нуба кампион, но сигурно пак нещо ще направи. Взех такова.
спирачки. Да, Лоела. Спирачки утре. Нека тъпно би. Ей, как? Тай го лъка разпреш. Защо съм такъв нубей? Един път поне да бия или да направя нещо или... Абе, не. Мисля се толкова да спирам. А да е тъпо. Дайте. Так. Так. Погледни. Погледни, погледни. Шип. Естествено. Естествено. Аз съм тъпнал. Още една шива. Това гледам някои сравнително добре. Туп. Те е много останах. Омага, he is using V again. Омага! Омага! Сапна. Какво? Дим Дивон. Ела, айде. Ова няма да победи, обаче. TPX Punk. Няма. Боу. Секс. Нали, нали. Да, бе, тъпия лупинг бъгнат. Тебе бъгнатия лупинг тебе. What the fuck? Добре, това беше всичко от мене, да е BG Real Mix, изложих се като нуб, защото ми лаги като на идиот. Да, са се стига да се прави 33 FPS, да тебе FPS, това. Хо, айде, довиждане, беше ми приятна, айде.